Руският план за умиротворяване на Украина е много далеч от този на Доналд Тръмп. Той е близък до този на Джо Байден. Турците обират за повторни референдуми на новите освободени руски територии под международен контрол, по-ясно казано под контрола на Обединения Запад. Резултатите са предварително известни с помощта на вече познатата изборна технология в България, наречена Алабала. Анкара ратува за категорично закрепване на Одеса и Николаев към Киев. Тези думи са на Боян Чуков, част от статия в сайта на Blitz.bg. Ще ви представя малки части от статията, като ще направя и свой коментар върху споменатото. Линкове за цялата статия ще оставя в коментарите и описанието под това видео. Така, относно този първи цитат, прави впечатление следното. Турския план за умиротворяване е близък до този на Джо Байден. Анкара опитваше да бъде този балансьор в отношенията между Запада и Русия, но в интерес на истината излиза, че Турция, колкото и да дава вид на еманципирана държава, все по-еманципирана, се вижда, че зависимостите от Съединените щати все пак са на лице до явно една немалка степен. Това поставя Турция в една особена позиция, тъй като изборите на 5 ноември в Съединените щати може да се окажат съдбовни за тях. И ще е интересно да видим дали тогава няма да има промяна на Турция спрямо тяхната позиция. Тук господин Чуков упоменава следното, че турците лобират за повторни референдуми на освободените руски територии под международен контрол, под западен контрол по-конкретно. И тук са маркирал, резултатите са предварително известни. Разбира се, ако са под западен контрол тези резултати, мисля, че няма две мнения по въпроса какви ще бъдат въпросните резултати. Ако са под руски контрол референдумите, съответно изходът ще е тотално различен. Така че тук въобще не говорим за свободната воля, свободното желание и въобще да се случи това, което хората желаят. Защото тук ние вече няма как да знаем какво точно желаят хората, кои хора въобще ще отидат да гласуват, дали ще отидат да гласуват въпросните хора, защото когато са под контрола на някой, той контролира целия процес. И тук думите на Марк Твен, че ако изборите променяха нещо, нямаше да са разрешени. Мисля, че това нещо в случая, това изказване, този негов цитат е напълно верен. Продължаваме със следващия цитат от господин Боян Чуков. И плавно интегриране на незалежната КМС, което реално означава прикрепване към НАТО. Махстрийският договор, влязъл в сила на 1 ноември 1993 година, е известен с очевидното натовизиране на Евросъюза. Днес и на най-бавно развиващите е ясно, че НАТО е въоръжение и умрук на ЕС. Ето защо Путин се отказа в Астана от посредническите услуги на приятеля Ердоган. Тук има няколко много интересни неща. Плавно интегриране на незалежната към ЕС. Незалежната от украински означава независима. Тук е използвано иронично, като се оприличава по този начин Украина. Плавно интегриране на незалежната към ЕС. Видяхме, че това е абсолютно невъзможно. Това плавно интегриране, виждате докъде се стигна. Други въпрос е колко плавно също са се опитали да го направят. По-интересното е, че плавното интегриране на незалежната към ЕС означава прикрепване към НАТО. Разбира се, основният проблем, поради който се води тази война в Украина. Сега нещо друго много интересно относно Мастрихтския договор е, че Боян Чуков казва това е натовизиране на Евросъюз. Лично моето мнение е, че ЕС и НАТО, цялата концепция на тези два съюза е те да вървят заедно. Знаете, още от самото им създаване, те имат определена насоченост, като тук по-скоро говорим за два юмрука на една машина. Разбира се, в лицето на ЕС икономическия юмрук и в лицето на НАТО военния, защото когато водите една война, вие имате тези два стълба, без които е невъзможно да спечелите която и да била война. Сами знаете, че една войска без икономика просто ще умре от глад. От друга страна, колкото и да ви е силна икономиката, ако няма кой да я пази, всичко приключва. И именно това, че господин Боянчуков го казва и натъртва, дори бих казал, че НАТО е въоръжение и умрук на Европейския съюз, това е много добре и много на място казано. Мен лично би ми било интересно как би изглеждал Европейския съюз, ако наистина НАТО не е зад него. Дали тези санкции, които предприеш, тяха да бъдат предприети, ако Европейския съюз не разчиташе на НАТО. Което между другото тук важи и в обратния смисъл, дали НАТО ще се държи по подобен начин в Европа, ако Европейския съюз не бе с него. Продължаваме с следващия цитат. Орбан е за предпочитане пред комисионера на Лондон в лицето на турския президент. Турция се бърка постоянно в руската зона на влияние в Централна Азия, Кавказ и Крим. Орбан има директна връзка с Тръмп,
който от своя страна има сериозни връзки с Британия. Орбан претендира само към една част от Западна Украина, която е населена с етнически унгарци, и търси ефтини руски енергийни суровини. Така, тук ще се спра на следното. Турция се бърка постоянно в руската зона на влияние в Централна Азия, Кавказ и Крим. Сами знаете, че основната доктрина, по която се движи Турция, именно създаването на тюркски свят. Между другото, вече има такъв съюз на тюркските народи, където членуват следните държави: Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Турция и Узбекистан. Интересното е, че има и три страни наблюдатели, които са Унгария, Северен Кипър и Туркменистан. Тази доктрина, която Турция следва, аз и преди съм говорил за нея, тя е малко или много длъжна да я следва, тъй като в източна Турция има страшно много кюрди. И за да могат да бъдат контролирани тези кюрди от страна на Турция, и не само, и от страна на Иран, от страна на Ирак и въобще от всички държави, където има кюрди, те трябва да бъдат насочени натам, в тази посока. А именно, Турция не може да си позволи някаква изключително прозападна политика, т.е. погледа и да е обърнат на Запад, просто защото по този начин дава карт блаш на кюрдите да развият проекта за тяхна собствена държава. Доктрината за тюркския свят в Азия елиминира възможността кюрдите да откъснат каквото и да било от Турция, просто защото Турция е концентрирала страшно много усилия и ресурси именно в тази източна посока. Да не говорим, че Турция има и влияние сериозно в Сирия. Така че това е нещо интересно, което е хубаво да знаете. И разбира се, когато тук Турция влезе в един съюз с Азербайджан, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, тя няма как да не влияе на руските интереси. Още повече, че тук говорим по-скоро за едно тотално откъсване, тъй като концепцията за тюркски свят, сами разбирате, че изключва руското влияние. Относно претенциите на Орбан за една част от Западна Украина, направих отделно видео за претенциите на Унгария към Украина. Може да го изгледате в канала, лесно откриваемо е. Всеки може да прецени дали Унгария с право може да претендира за тези земи на изток от нея. Следващо интересно нещо, което казва Боян Чуков, е следното. Изглежда скромно и коректно на пръв поглед. Освен това, унгарският премиер не е любимец на Брюксел, който воюва с руснаците за остатъчната украинска територия. Конфликтът на Орбан с Урсула фон дер Лайен осложнява отношенията на гинеколожката с Доналд Тръмп, което не може да не радва руснаците. Тук две неща. Унгарският премиер не е любимец на Брюксел. Това е нещо, което той успя да докаже с времето. Още преди войната в Украина, Орбан бе приеман като малко противоречив по отношение на Евросъюза. След войната в Украина той стана дори така, някои по-пиперливи медии стигат и до определението диктатор. Разбира се, Виктор Орбан стана олицетворение за твърд политик, особено тук на Балканите, тъй като и особено в България, тъй като тук правителството, което на практика стабилното правителство не съществува вече, виждате колко време. Тук той успя да се наложи като един твърд политик. Въобще отношението към Орбан, като изключим Западна Европа, въобще не бих казал, че е лошо. Не е любимец на Брюксел, разбира се, не е любимец на Брюксел, защото не играе по свирката на Брюксел. Това е единствената причина, поради която той не е любимец на Брюксел. Сигурен съм, че един Кирил Петков е абсолютен любимец на Брюксел, но какво говори това? Нищо. Това не говори нищо положително за управлението на Кирил Петков, когато бе премиер-министър. Конфликтът на Орбан с Урсула фон дер Лайен осложнява отношенията на гинеколожката с Доналд Тръмп. Това е така, тъй като Орбан, знаете, че има добри отношения с Доналд Тръмп. Съответно, след като има добри отношения с Доналд Тръмп, а Урсула фон дер Лайен е толкова остра спрямо него, разбирате, че се получават сериозни разминавания. Още повече, че когато Урсула фон дер Лайен, приемайки, че на 5 ноември Тръмп спечели, ако Урсула фон дер Лайен се налага да докладва на Доналд Тръмп какво се случва в Европа и докладите са такива, че не се разбира с Орбан, сами разбирате, че това няма как да се хареса на президента на Съединените щати. И сега ще ви прочета последното нещо, което съм отметнал от тази статия. До 5 ноември тази година ни предстои да гледаме многосериен геополитически трилър. Едва на посочената по-горе дата ще ни стане ясно кой е убиецът и кой е жертвата. В глобален план. България във всички случаи ще се остане жертва благодарение на нейния днешен нефелен политически елит. Само почти пълното му отстраняване може да доведе до светлина в тунела, която не е от насрещния влак.
до 5 ноември тази година ни предстои да гледаме многосериен геополитически трилър. Това, което виждаме, вече всъщност тук е абсолютно прав, между другото, Бояначуков, тъй като сами видяхте вече за прострелването на Доналд Тръмп, на една от неговите речи. Тази статия от преди това, дни преди да се случи тази, това престрелване. Това, което имаме като времеви прозорец, въобще не е малко и могат да се случат много неща. А факта, че толкова рано, крайна сметка има месеци до 5 ноември, до изборите в САЩ, това само може да притеснява геополитическия наблюдател. Защото това, между другото, вече е поредното покушение срещу държавен глава. Разбира се, сега ще излязат много теории, които в определен момент може и да коментирам в отделно видео, но на този етап просто вижте вече колко случая имахме за покушения срещу държавни глави. Именно това, че сме на края на една ера и че се отваря друга такава и ние сме в този преход, именно заради това се случват тези неща. България във всички случаи ще си остане жертва, защото има нефелен политически елит, който може да бъде отстранен само ако бъде отстранен напълно. И тогава може да дойде светлината в тунела. По-точно едва ли би могло да бъде казано, ние сме една пешка в ръцете на Съединените щати. Няма две мнения по въпроса тук, считам за всеки, който се интересува от геополитика. Политически елит в България не съществува, за жалост. Разбира се, има партии, които предявяват, че са такъв или че са на път да станат такъв, но знаете, че елит може да бъде охарактеризиран само чрез нужните действия, които той е направил. Ние действия в българската политика виждаме, може би на 1%, всичко останали са едни големи приказки и бутафории. Ако бъде всичко това отстранено, което е в момента, което се е провъзгласило за политически елит, можем да видим светлина в тунела. Може и да не видим, но може и да видим. Крайна сметка това е просто един риск. Не си мислете, че несъмнено ще случи нещо по-добро, ако този политически елит целия си отиде. Защото много зависи в какви ръце ще попадне управлението на държавата, дали пък няма да станем още по-зависими от външни фактори. Някои да ще се запитат къде по-зависими от това, но в крайна сметка единственото, което остава, е да подходим с надеждата, и ако не подходим с надежда към своята страна, то ние самите ще сме обрекли на гибел.